Здравейте! Аз съм Балабан Андрей Анатолиевич, известен като Аманар, и предлагам своята помощ в областта на практическата магия. Ако търсите подкрепа за вашите проблеми, аз съм тук, за да предложа безплатна консултация и да оценя как мога да ви помогна. Не е важно къде се намирате, каква е вашата религия или сексуална ориентация, аз съм на разположение да предложа магически услуги по поръчка. При необходимост, след вашето съгласие за продължение, ще ви информирам за сроковете и цената на услугата, която обикновено е около 500 евро, и изисква пълно предплащане. По време на консултацията ще обсъдим вашата ситуация чрез имейл или текстови съобщения, като очаквам да ми опишете желания от вас резултат от магическата работа. В процеса на магическата работа ще поддържам контакт с вас, за да ви информирам за напредъка и промените в ситуацията. Имайте предвид, че консултацията не включва отговори на въпроси относно лични взаимоотношения, бъдещи събития или диагностициране на проклятия, тъй като тези услуги са платени и струват 100 евро. Моята крайна цел е да помогна на клиентите да постигнат желаните резултати. През годините разработих иновативни методи, които ми позволяват да изпълнявам поръчките на клиентите си ефективно и в кратки срокове. Справедливостта и честността са ми основни принципи, благодарение на които имам много доволни клиенти. Обикновено ми отнема от 3 до 7 дни да изпълня поръчка, като сроковете се обсъждат индивидуално. Прилагам индивидуален подход към всяка заявка, за да оценя точно сложността и времето за изпълнение. Гарантирам пълна конфиденциалност в нашата работа. Ако търсите моята помощ, моля, приложете снимки и имена на всички участници в заявката и уточнете желания резултат. Свържете се с мен чрез имейл или мобилни платформи като WhatsApp, като моля да се въздържате от обаждания, тъй като предпочитам писмена комуникация. Обещавам да отговоря на вашите запитвания в рамките на един ден. Предоставям и видео с описание на моите методи и книги, както и участието ми в известното шоу «Битката на психиците», където можете да научите повече за мен и моите умения.